Колата на Селвет Сали е с две срязани гуми, а те са били нови. Така разходите и няма да са само за смяна. Трябва нови да се купуват според мене. То няма както направо с ноше на мушкан. Това не е първият случай на вандализъм в района. Миналата година, значи, по той време пак беше. Имаше по цялата улица надраскани коли, нали? Но така да се гаврят за първи път се случва. Част от собствениците, чието автомобили са били само с по една срязана гума, са успели да сложат резервните и да отидат на работа. Останалите очакваха полицаите. Това е просто някак си обмислено, целенасочено според мен. Не може ти цяла улица коли да надупчиш и да не го направиш с умисъл. Но каква може да бъде тази умисъл? Няма обяснение. Срещу един човек да си го направил и да си надупчил още 2-3, за да не се разбере, че точно насочено срещу един човек. Но да минеш по цяла улица, да вървиш с нож и да дупчиш, това нямам обяснение, що за човек трябва да си. Близкият стоматологичен кабинет има камери и потърпевшите се надяват те да са уловили извършителите.